Той е Красимир Митев от Враца. Дълги години живее и работи в Испания. Завършва институт за преподаватели по изобразително изкуство, пластични изкуства и дизайн, както и педагогика на изкуството. През 2002 година заминава за Испания, където с подкрепата на Арт Галерия Берлин печели признания и награди в редица изложби в Палма де Майорка. От 4 години живее в Барселона, където има многобройни съвместни участия с различни арт фондации. Тази седмица художникът ще представи пред врачанска публика своя самостоятелна изложба «Популярно заведение в града». Изложбата ще бъде разположена изцяло върху тези стени, които наистина са си автентични, запазени. Това, което искам да покажа, са картини, които са правени изцяло, повечето картини са правени по време на карантината. Нали, в период на една изолация, която за хората на изкуството в никакъв случай не е добра. Заглавието на предстоящата му изложба е «Докосване». Защо е избрал точно него? По време на такива кризисни ситуации, хората не могат да се докосват, да се пипат. Нали. Трябва да бъдат на едно разстояние. Но пък това идва точно за да ни покаже, че преди не е имало такива кризисни ситуации, хората все по-малко се докосваха. А особено в днешно време, да си докоснеш душата с друг човек, това е много трудно. Важно място в изложбите на художника заемат арт-инсталациите и перформансите, които са олицетворение на неговите иновативни творчески възгледи. Той обича да експериментира с материали и техники. Смесвам абсолютно всичко, техниката ми е смесена техника, рисувам с пръсти, с живописано, с четка, с вилица, имам една от нещата съм направил с вилица. Даже имах така идея с лъжица нещо да направя, нали също. В изкуството си Красимир Митев е силно повлиян от емоцията и страстта, които са характерни черти на неговата личност. Това се опитвам в моите картини, да пресъздам любов, настроение, цветове, един такъв баланс, една арт-терапия, нали. Което просто да носи спокойствие, да носи любов, всичко това, което прави хората щастливи. Какво ще бъде по-различното и интригуващото в предстоящата му изложба? Към всяка една картина ще има стих на Яна Янкова, която е поетеса, която живее в Белгия много отдавна. Нали, по-скоро я познава там, отколкото в България, за съжаление. Тя се съгласи да нарисува моите картини с нейни думи. И към всяка една картина ще има нейн стих, който тя нарисува определената картина, който мисля, че до сега не е правено, нали, особено във Враца. Освен с нетипично презентиране на своите творби, той ще изненада почитателите на изкуството и с арт перформанс. Искам да кажа, че всичко това го правя единствено и само в този град, защото това е моя град. И това си е. Тук са ми корените. Врачани трябва да дойдат, за да се видим. Защото не сме се виждали много отдавна, аз не живея в България. Това първо. Второ, да видят какво съм направил, защото след това тези картини изчезват, няма да се видят повече. Може ще се видят други, но не и тези. Апела към хората е просто да дойдат да се видим, да ме подкрепят и да подкрепим изкуството най-вече.